присъщи. Благодаря, че дойдохте. Предизборната кампания вече е открита, но господин Дърбарски и аз в частност борехме няколко проблема, които страшно много касават област Перник и мисля, че вече постигаме резултати. Внесен е законопроектът за ранното пенсиониране на миньорите, ми се отмета лозите. Дърбарски като юрист и Карлос Контрера като юрист, те го написаха. Вече е внесен чрез народните представители на България Вестеза в Народното събрание. Надявам се, искрено се надявам, те да гласуват така, че хората, които действително страшно много страдат от своя труд, да си получат заслужено. Това беше едното. Второто беше Трън. Знаете, спомняте си, няколко пресконференции вече ние говорим за това нещо, опитваме се да помагаме, има страшен проблем. Той не е сам в Трън. Той в София, Ангел Дърбарски, е един от хората, които защити българите в София, защити ги и в Трън. Хората са му благодарни. А вече за политическите неща Ангел ще ви говори. Това е. Благодаря, господин Караманчев. Здравейте от мен. Да, факт е, предизборната кампания от вчера вече е официална. Затова избрахме и да се срещнем и с вас, да представим нашите виждания в тази кампания, които са свързани с живота на хората в Перник. Вероятно, ако не ви е известна листа, тя се води от господин Николай Бареков, който беше единодушно решение на коалиционния съвет. Втората позиция в тази листа вземам аз. А трета госпожа Рада Коджабашева, която е икономист и заместник председател на политическа партия България без цензура. Четвърти господин Йончев. А както отбелязахме, последен в листата е председател на ВМРО Красимир Каракачанов. Обикновено, когато се заговори за европейски избори, повечето от хората така леко с неразбиране, недоверие приемат този разговор. По проста причина, че европейските дебати и теми са нещо изключително далечно от тях. И между другото, имат всички основания. Вината за това българите да не се интересуват от европейската тематика е, разбира се, на хората, които последните 20 години така водиха политическите процеси в България. Процеси непрозрачни, процеси, които по никакъв начин не правиха хората заинтересувани и общ, така приобщени към тази тема. Но парадоксално, европейската трибуна, Европейския парламент може да бъде изключително важен и за начина на живот на българите в България в момента и конкретно в Пернишка област. Господин Караманчев ви спомена две теми, които за нас са били важни, ние сме гонили. А това, което е най-важният въпрос за нас в тази европейска кампания, разбира се, ще бъдат доходите на хората. И всички 17 човека в листата са напълно наясно, че това е най-важният въпрос пред хората. Затова едно от така водещите неща в нашата кампания ще бъде възможността всеки един евроцент да бъде вложен в българската икономика и българското общество. Вероятно ви е известно, че съвсем доскоро България внасяше вноска в Европейския съюз, почти равна на парите, които успяхме да усвоим. Това, разбира се, не е европейски проблем, това е проблем на хората, които в България говорят за тези неща. Затова всеки един евроцент трябва да бъде усвоян, трябва да бъде влаган в образование, в здравеопазване, в земеделие. Това ще бъдат и основни наши задачи. В тази връзка е и дебата, който водим ние в рамките на местния си парламент, а именно промените, които внесахме в Кодекса за социално осигуряване, които ще гарантират нормалното пенсиониране на хората, които са работили така наречената първа категория труд. Това са енергетици, миньори, хора, които са занимавали с добивна промишленост, хора, които са работили един изключително тежък и неблагодарен труд. Знаете, че в годините назад тази привилегия им беше отнета и те бяха принуждавани да чакат с години, да трупат стаж или да не им достигат някакви точки, други подобни пречки, за да могат да се пенсионират след навършване на 20 години стаж в тези промишлености. Благодарение, пак казвам, на народните представители на политическа партия България без цензура и след личния ангажимент на господин Бареков, тези предложения наши са в Народното събрание и очакваме развитието по тях.
Другата тема, която засегна господин Караманчев, циганският въпрос в България, конкретно в Трън, за нас е европейски въпрос и европейски проблеми. Той също трябва да бъде поставен за решаване в европейските институции. Защото в момента в рамките на Европейския съюз има едно много двойствено отношение, едно много лицемерно отношение по този проблем. На нас обикновено ни се казва, че като държава, като общество трябва да дискриминираме позитивно, което значи да даваме привилегии на тази група от обществото ни, а именно не вписаните в нашето общество цигански общности. Но когато тези хора, като европейски граждани, решат да отидат и да търсят щастието си във Франция или в някои други европейски държави, оттам не ги вършат обратно, а не ни показват как точно, примерно, трябва да бъдат те вписани и интегрирани. И ние ще поставим много ясно този въпрос, казвайки на шега иронично, че подкрепяме правото на всеки един, примерно, жител на незаконния Катун в Трън, да си построи такъв под Айфеловата кула. Да видим дали ще го търпят това, което е в Трън, в рамките на Шанзелизе или пък примерно в така известния Болонски лес. Той чисто така като околна среда си прилича доста с ситуацията, в която живеят в Трън, така че не виждам нищо лошо да се построи нещо подобно там. Трън е по-красиво. Да, определено по-красиво. Така че това са поне две от темите, които са били винаги свързани с нашите занимания в обществени занимания в Пернишка област, които трябва да бъдат поставени на вниманието на Европейския парламент и на Европейската комисия. Други важни неща, които бихме поставили в, така, за разглеждане на тези форуми, разбира се, са грижата за нашите сънародници, които са само няколко километра тук от границата. Знаете, Западните български покрайни има голяма българска общност, която няма своите политически права, няма право на сдружаване, няма право да използва родния си български език и във всекидневните си общуване, и в медийното пространство. Затова бихме поставили тези въпроси на европейска сцена. Друг важен въпрос, който сме представили пред вас, макар че то не е свързан с битието на българските граждани, е въпросът за членството на Турция в Европейския съюз. Нашата твърда позиция е, че Турция не е европейска държава и тя няма място в Европейския съюз. Най-малкото, защото в момента се управлява от един диктатор, който се меси пряко вътрешните работи на България, която е държава член на Европейския съюз, през две политически сили. Политическа партия ДПС и партията на Корман Исмаилов и Касим Дал. Тези две политически организации защитават небългарски интереси. Те се превърнаха, поне едната от тях се превърна в символ на задкулисие, превърна се в символ на злоупотреба с обществен ресурс. И виждате как Ердоган през тези две политически формации ще има свои представители в Европейския парламент, без Турция да бъде член на Европейския съюз. Нещо, което според нас е недопустимо. Така че това са основните неща, които по някакъв начин пряко са били свързани с Пернишка област, които ние така ще преследваме като решение в евентуален бъдещ мандат в Европейския парламент и които биха били полезни, ако може да се направи нещо по тях, и за хората, които живеят в Пернишка област. Това, накратко казано, са така само най-важните неща, маркирани набързо. И ме ми се иска да дам думата и на областния председател на Политическа партия България без цензура, с които заедно ще водим тази борба. Ами, не знаете, аз се казвам доктор Георги Драганов и съм областен председател на България без цензура. Това, което искам да допълня след изчерпателното въведение от господин Джамбаски, че тази листа на коалицията България без цензура, ВМРО, ЗНС и ГЕРБ-ОДЕН, освен листа на хора, които са професионалисти, доказани във всеки в своята сфера, е и листа съставена от млади хора, което е едно послание към всички. Нашата амбиция е да привлечем младите хора в политическия живот, защото решаването на проблемите на тази страна минава през активната позиция на младото поколение. Това, което бих искал да вметна още е, че независимо, че нашите представители в Европейския парламент ще защитават интересите на България, един от акцентите, както на предизборната кампания, както и след това на дейността им, ще бъде активна позиция по решаване на екологичните проблеми в България, както и на Перник, тъй като е известно, че Перник е един от най-замърсените градове в Европа, не само в България. Тоест, един от механизмите за подобряване качеството на живот и градска среда
е активна помощ, лобизъм и съответно търсене на различни варианти, било чрез проекти, било чрез различни форми на съдействие. Най-после този град да тръгне към едно по-добро екологично положение, така че хората да дишат чист въздух, да се радват на една по-добра градска среда и да бъдем не на последно място във всичките класации за добро място за живеене в България. Това е в общини, което искам да задавам. Въпроси, ако имате ли някакви? Обикновено, като няма въпроси, ли всичко ясно или нищо не е ясно? Надявам се да е първото в двата случая. Благодарим ви за бързата реакция и за присъствието и ви желаем лека работа и приятен ден.